Самия факт, че тия протести продължават вече една година, точно една година, и не доведоха до никакви промени. Напротив, виждаме твърдяване на позициите от двете страни. Самите протести, въпреки доста резерви, които те, независимо от това, че успяха да изкарат най-много протестиращи в историята на Сърбия на улиците на Белград, нямаха ясна ориентация за това. Никой не може да каже, че са антиевропейски, но никой не може да каже, че са и проевропейски, защото огромна част от протестиращите все още споменаваха илюзиите за сръбското Косово, за обединение с Република Сръбска, антиевропейските нагласи, които прозвучаха там, липсата на европейски знамена на самите протести просто доведе в недоумение и Брюксел, и огромна част от европейските държави. Те нямат ясна становище и ясна позиция по това, което става тук в Сърбия. От друга страна, самият Александър Вучич с изпращане на такива разнопосочни послания към Брюксел, Москва и Пекин, твърдява собствените си позиции. Трябваше да минат почти цяла година, за да се дефинират, поне да излезнат протестиращите с нещо, което още в началото, според мен, трябваше да излезнат. Това е смяната на Вучич и парламентарни избори, извънредни парламентарни избори в самата Република Сърбия за промени. Не виждам сериозни предпоставки за промени, защото дори да се стигне до тия избори, те ще се проведат по същия начин, по който се провеждаха и до сега. Огромна част от тях ще бъдат изманипулирани, откраднати и системата ще остане същата, което не е предпоставка за промяна. Значи тук се говори за смяната на Вучич, но не се говори за смяната на системата, която го създаде. И най-много за културната парадигма, която владее със Сърбия вече десетилетия наред. За да се промени тая страна, трябва да се промени начина на мисленето, на културата, трябва да се оттърчи от миналото, което произвежда много национална омраза и нетърпимост към съседите, да се освободят от да разберат къде са границите на Сърбия и да не се простират по-далеч от това, защото това е предпоставка за нови войни. Както виждате, това не се случва. Непрекъснато виждаме нови програми, нови теории за сръбски свят, за руската политика на Балканите, за обвързване с пътят на Коприната и така нататък. Това са все неща, които не са европейски, които не са предпоставка за някакво европейско развитие на Сърбия. Да. Така че перспективата за промени, според мен, все още не е реалистична. Тоест лек срещу сръбския шовинизъм няма? Не.